Потопете се в свят на спокойствие и уединение сред природата, в предлаганата от нас чаровна къща за продажба, разположена на тихо и спокойно място, с перфектен достъп и невероятна панорама. Имотът е слънчев и просторен, а прекрасно озелененият двор с немалката площ от 1129 квадратни метра допълва прекрасния облик. Къщата е ситуирана по поречието на река Дунав, само на 15 км югозападно от град Русе, в китното село Пиргово. Голямото дворно пространство е с красиво засадени цветя и овошки, обособени стопански постройки и 2 гаража, открит и закрит. Основната жилищна сграда е двоетажна, с застроена площ от 63 квадратни метра и избено помещение със същата площ. Състои се от първи етаж, разполага с обширно входно предверие, всекидневна и 2 спални. Външни стълби ни отвеждат към второ ниво с голяма тераса и живописна панорама, предверие, просторна и слънчева всекидневна и спалня. Имотът разполага с втора едноетажна, монолитна жилищна сграда от 45 квадратни метра, частично реновирана, с нова баня и тоалетна в едно помещение и сменена дограма. Пиргово е едно приказно и тихо място на брега на река Дунав, където всеки може да се полюбува на крайбрежието, да се повози на лодка, да лови риба или да погостува на местните рибари и да опита от вкусните рибни специалитети. Селото е с отлично изградена инфраструктура, изцяло водоснабдено и електрифицирано, отлични телекомуникации и редовен транспорт до града. Имотът е с много добър потенциал, както за комфортно жилище, така и за атрактивен ваканционен имот. За повече информация и оглед, обадете се на 0885450483. Лавере Estates ще ви съдейства за всякакъв вид кредитиране при преференциални условия с всички банки.